На какво мнение е баща ти? Очите на Алектос светнаха. Съгласен е. Мисля дори, че ще се гордее с мен. Много добре. Ще се присъединиш към щаба ми, за сега неофициално, и ще работиш за мен тази зима. Ако докажеш способностите си, ще получиш постоянен чин, когато дойде ред да потеглим на поход на пролет. Господарю, Алектос вдигна възторжено ръка в някакво подобие на военен поздрав. Ентусиазмът го караше да изглежда съвсем млад, почти дете. Бореше се притеснен от вълнението си, но не можеше да го овладее. Каразий се смили над него. Първата ми заповед е да отидеш да провериш кога ще започне церемонията. Алектос се изпъна като стрела и закрачи с походка, която очевидно трябваше да наподобява войнишка стъпка. Каразий се зачуди беше ли редно да го взема със себе си. Младият британец представляваше странна смесица от възторжена младост и зрял разум. В обществото бе неуверен и несръчен, но всички сведения говореха, че като търговец е съобразителен и дори на моменти агресивен. В армията наистина имаше място за хора с такива способности. Ако Алектос успееше да се справи с физическите изисквания на военната служба и изтърпеше войсковата дисциплина, щеше действително да му бъде много полезен. Адмиралът стоеше смръщен, потънал изцяло в мисли за войската. Бяха запланували сватбата за края на плавателния сезон, но тази година времето се бе задържало топло много по-дълго от обикновено. Това бе удобно за гостите, които пристигаха за сватбата от най-различни части на Британия, но не бе изключено и някой по-смел саксонец да използва топлото време за един последен набег, преди да започнат бурите. И ако саксонците наистина пристигнеха, къде щеше да е Каразий? Тук, вместо да ги очаква в някоя от крайбрежните крепости. Докато разбере за нападението, морските разбойници щяха отдавна да са изчезнали. Някакво особено чувство го върна към действителността. Вдигна очи и видя, че до него е застанала Диена. Той въздъхна и посочи към тълпата в залата. Ти се справи добре. Всички правим това, което искаш от нас. Трябва да си доволна от себе си. А ти доволен ли си? Очите й срещнаха неговите. Никога не казвам, че битката е спечелена, преди да е свършил денят. Диена повдигна вежди. Да не би да те е страх. От първия път, когато те срещнах, до днешния ден, се наслушах на какви ли не странни истории за Авалон. Говорят, че Рим победил друидите, но не и жриците. Казват, че сте магиосници, като онези, които живеели на остров Сена в Арморика, че сте наследили от древността свръхестествени сили. Беше се изправил нерядко лице в лице с мъже, които искаха да го убият, но много по-трудно му се стори да издържи на погледа на тази жена. Ние сме обикновени, смъртни жени, каза спокойно Диена. Наистина преминаваме дълъг и труден период на обучение. Възможно е също и да съхраняваме някои мистерии, които са вече загубени за римляните. Аз съм римски гражданин, но не съм римлянин, Каразий отново придърпа свободния край на тогата си. Когато бях момче, мъдрите жени на Менапиите все още обитаваха ниските земи на Германия, местата, където Ренус се влива в Северното море. Те съхраняваха своята наследствена мъдрост, но при вас забелязвам целенасочени познания и дисциплина, които по-скоро ми напомнят на някои египетски жреци, с които съм се срещал, докато служех там. Възможно е. Тя го изгледа с интерес. Казват, че оцелелите от потъналите земи достигнали различни пристанища, аз също съм чувала, че египетските мистерии много наподобяват нашите. А ти? Помниш ли? Каразий примигна, стреснат от внезапната промяна в тона й. Беше му задала подобен въпрос и в Порто Садорни. Да помня ли? Повтори той, а тя поклати глава и се усмихна. Няма значение. Освен това днес трябва да мислиш само за невестата си. Двамата се обърнаха към Телери. Каразий поде. Тя е прекрасна. Но не съм очаквал, че сватбената ни церемония ще бъде полкова традиционно римска.
Баща й държеше бракът да е признат за валиден от всички, отвърна Диена. Преди години една от нашите жрици бе дадена за жена на един римски офицер, Констанции. Двамата бяха свързани в брак по нашия обичай, но сега разбираме, че тя минавала само за негова държанка. А какви са брачните ритуали на Авалон? Гласът му бе също тъй тих, както и нейния. Мъжът и жената се събират като жрец и жрица, въплатили в себе си Бога и богинята. Той носи в себе си силата на рогатия Бог, който дава живот, а тя го приема като великата богиня, като майка и невеста. Нещо в тона и странно го развълнува. Стори му се, че трябва да си спомни нещо отдавна забравено, че е жизнено важно да си го припомни. В същия миг отвън се чу блеенето на жертвените овце и всичко изчезна. Не бих се отказал от такъв ритуал, каза той тихо. Но сега с време да изпълним изискванията на Рим. Благослови ни, повелителко на Авалон, та да постъпваме винаги така, както е най-добре. Хароспексът бе застанал на вратата и им правеше знак да отидат при него. Каразий се изправи, изпълнен с познатото вълнение, което изпитваше винаги, когато настъпеше краят на чакането и битката започнеше. Разликата не бе голяма, каза си той, докато крачеше към невестата, а гостите се редяха зад него. Наистина е празненство, но аз все пак плавам в непознати води. Отвън, пред брачните покой, празненството продължаваше. Принцът бе на върха на щастието си, вместо да остане на Авалон, където щеше да е загубена за него, дъщеря му се омъжваше за висш римски офицер. За празненството бяха поръчени огромни количества вино от Галия и гостите се възползваха според възможностите си от това изобилие. Каразий хвърли поглед към невестата си и му се прииска да можеше и той да обърне още някоя чаша. Но добрият двойначалник никога не пиеше, когато е на служба. А това си беше служба. Жената, която го очакваше в голямото легло, бе много красива. Той се надяваше да е и добросърдечна, а сигурно, щом бе обучавана на Авалон, бе и мъдра. Но за него тя продължаваше да е чужд човек. До сега не бе му минавало през ума, че това може да представлява проблем. Бе спал с кортизанки и с жените, които следваха войската, без дори да знае имената им. Но сега осъзна, че очакваше нещо много повече от брака си. Телери лежеше, придърпала завивките до брадичката си, настръхнала като подплашена кошута. Каразий се усмихна, опитвайки се да я успокои, и свали туниката си. Тя бе негова съпруга по римския закон, но съгласно обичая на британците, както и по неговите родни земи, бракът не бе действителен преди приключването на сватбения пир и преди да бъде отнета девствеността на невестата. Искаш ли да загася лампата? Попита той тихо. Телери кимна безмълвно. Каразий изпита мигновено съжаление, каква бе ползата да имаш красива жена, ако не можеш да се порадваш на тялото й? От друга страна, красотата й бе толкова съвършена, че можеше да го стъписа, а на тъмно жените наистина си приличаха. Той отметна завивките и чу как леглото изскърца под тежестта му. Отпусна се до нея, но Телери продължаваше да лежи абсолютно неподвижна. Каразий въздъхна и се пресегна, за да погали косите й. Колко нежна бе кожата й. Пръстите му бавно се плъзнаха от бузите към шията, а оттам към твърдата закръгленост на гърдите. Телери си пое рязко дъх и притихна в прегръдките му, но цялата трепереше. Може би трябваше да я ухажва, да й говори нежни думи. Мълчанието й го притесняваше, не му идваше на ум какво би могъл да й каже. Но макар че разумът му бе още под напрежение, тялото му реагираше на нежната женска плът, по която се плъзгаха пръстите му. Каразий се опитваше да не бърза, искаше тя също да е готова за него, но Телери изобщо не реагираше. Покорно твори бедрата си и той вече нямаше сили да се въздържа. Простена и се пусна върху нея, стиснал здраво раменете й. Тя изохка и едва сега опита да се съпротивлява, но не можеше да го спре. Всичко свърши бързо. Телери веднага се сви на една страна и му обърна гръб. Каразий лежа дълго с отворени очи, заслушан в дишането й.
Опитваше да разбере дали плаче, но тя не издаваше никакъв звук и той постепенно се отпусна. Каза си, че за начало не е толкова зле. Когато посвикнеха един с друг, щеше да бъде по-хубаво. Може би се бе надявал прекалено, като искаше бракът му да даде по любов, но съвместният им живот сигурно щеше да изгради взаимно уважение и привързаност, а повечето брачни двойки нямаха дори това. Карази и не бе свикнал да дели леглото си с някого, затова заспа трудно. Дълго обмисля предстоящи военни операции. Прииска му се да може да стане да запали лампата, за да поработи върху плановете си. Но не бе сигурен дали жена му спи. Ако спеше, светлината би могла да я разбуди. След време потъна неспокоен сън. Присъни му се, че стои на люлееща се палуба и се сражава с безчет врагове, които нямаха лица. Когато чу, че се чука, в просъница реши, че това е таранът, с който разбиват кораба му. Но после чу гласове, постепенно различи и думите. Повелителко, сега е третият час на нощта. Това е сватбената нощ на адмирала, в името на Юнона. Не може ли да почакаме до зазоряване? Не можем да го смущаваме сега. Ако се разгневи, аз поемам вината, отвърна женски глас. А ти би ли задържал такива спешни новини на своя отговорност? Какви новини? Попита стражът. Не е пристигал вестоносец. Нямам нужда от вестоносци, женският глас се промени и Каразий, който вече бе скочил от леглото и навличаше туниката си, почувства внезапен хладен повей. Нима се съмняваш в думите ми. Горкият страж, притиснат между заповедите на Каразий и властната природа на жрицата, бе спасен от появата на самия Каразий на вратата. Какво става? Напрегнатото лице на Диерна се отпусна. Тя се усмихна. Бе наметнала мантия върху нощната си роба, а разпуснатите й коси се стелеха по раменете й като течен пламък. После отново стана сериозна. Саксонците идват. Откъде? Започна той, но Диерна само се разсмя. Ти спази твоята част от сделката. Сега е мой ред да изпълня задължението си. Знаех, че се безпокоиш да оставиш крайбрежието неохранявано, затова тази нощ погледнах в моето вълшебно блюдо. Нали ти казах, цяла есен обучавах телери на това изкуство. Каразий си пое дълбоко дъх. Думите й го бяха разбудили напълно. И какво видя? Видях един град в пламъци, мисля, че беше Клаузентум. Видях два кораба, пристанали наблизо. Ще се забавят, докато плячкосват, защото са убедени, че наблизо няма войска. Ако побързаш, ще хванеш сутрешния прилив и ще ги причакаш за остров Вектис, когато потеглят обратно. Каразий кимна. Стражът остана с зяпнала уста, но щом чу, че адмиралът започва да раздава заповеди, веднага се изпъна като струна. Каразий подтисна с мъка усмивката си. Нощните размисли отстъпиха място на вълнението, което винаги го обземаше преди битка. Това поне бе нещо, от което разбираше. Прекараха зимата в Добрис, римско укрепление на югоизточното крайбрежие, което защитаваше земите на племената от Кантиум. Телери очакваше, че ще намрази града, просто защото не бе Авалон. Но ако вилата високо горе на варовиковите скали, където я настани Каразий, бе клетка, тя поне бе удобна. Едрите, русокоси обитатели на Кантиум, макар и доста по-различни от жизнерадостните и съплеменници, бяха дружелюбни и я приеха възторжено. Съпругът и често отсъстваше, защото надзираваше строежа на новото укрепление при Порто Садорни и допълнителното укрепване на стените на Добрис. Част от плячката, взета обратно от пиратите, които Каразий бе разбил на другия ден след сватбата си, бе върната на собствениците. Бе пратил до Рим писмо с молба за разрешение да разпродаде останалите вещи, чието собственици не се намериха, а спечелените по този начин пари да вложи в по-нататъчното укрепване на югоизточното крайбрежие. Дори когато бе у дома, Каразий прекарваше повечето време с офицерите си, споряха за бъдещи стратегии, постоянно надвесени над никакви карти. Първоначално Телери бе доволна, че рядко и се налага да се среща с него.
Бе се опасявала, че докосването на мъжа й ще възвърне ужасните спомени от опита на пирата да я изнасили, но дисциплината, която си бе изградила на Авалон, и помогна много. Достатъчно бе, когато Каразий легнеше при нея, да отдели духа от тялото си, тогава не чувстваше нищо, съвсем нищо, нито страх, нито болка. Не бе предполагала, че съпругът й ще забележи, но след време установи, че той я избягва съвсем целенасочено. В средата на зимата римляните празнуваха, бе времето на Сатурналиите звезда. Адмиралът даде отпуска на хората си и се върна във вилата, за да си почине. Наистина имаше нужда от почивка. В навечерието на зимното слънце стоене празнуваха по обичая. По това време всички се веселяха и мъжете бяха доста пинали. Дори Тейлери си позволи повечко от сладкото галско вино, което предпочиташе. На Авалон сега изпълняваха свещените ритуали, очакваха раждането на слънцето, завръщането му на белия свят. Тя самата бе участвала в този ритуал само веднъж, но и сега, когато си припомнеше колко красиво бе всичко, и се доплакваше. Сатурнали, в древния Рим, празненства в чест на бог Сатурн. По време на тези дни робите и слугите имали пълна свобода на словото и можели да хулят безнаказано дори и господарите. Затова и пи повече. Когато станаха от трапезата, установи с очудване, че краката едва я държат. Не мога да ходя. Възкликна тя възмутено. Мъжете наоколо започнаха да се смеят, и внезапно и на нея и стана смешно. Само че смехът окончателно наруши и без това нестабилното и равновесие. Каразий я подхвана, когато залитна и я взе на ръце. Гледаше я удивено, като че ли се чудеше как така се е озовала в прегръдките му. Нали съм ти жена, заяви тя малко несвързано и кимна тържествено, редно е да ме носиш на ръце. Светът се въртеше като полудял, докато Каразий я носеше нагоре и тя се бе вкопчила в него с все сила. Не го пусна дори когато я положи върху леглото. Да изпратя ли прислужницата да те съблече? Попита той, като се опитваше да се освободи от пръстите й. Ти ме съблечи, измърмори Тейлери, съпруже. После го погледна право в лицето и се усмихна. Съзнаваше отлично, че към него я тласка не страстта, а самотата. Но ако той останеше в леглото и тази нощ, поне нямаше да мисли за Авалон.